Момичето с акордиона в автобуса, с пришити копчета върху кашмирено бълто, с косава кръста, кистеняло руса и малко лунички с барадката и в тон. Усмихам се спокойно с очи и две тръпчинки. Огледам сивото братнея натежава в този късен час и после като пеперуда от седалката, която труса, полетява в автобуса вас, а не танго. А пътниците, десетина плюс шофьора, изпаднаха в културен шах. Как може някой в автобуса, хора? Как може? Ваус, а не танго. Но сгрени от дънтарени арпежи, душите им политнаха далеч. Под звезден прах, под улиците осветени, десетина и шофьора в едно. И като в пепеляшка бал, между седалките, където друса, спретнаха се двойки безразборно за мига. И в къщите нощта, звездите плюс момичето, дори човекът, който не танцува, запяха с нинана и нонано. Нинана и нонано. Клавишите пригласиха ритмично, докосвани от сръчните ръце и в този миг притисан до гърдите силно, акордионът стана на сърце. Момичето с коса до кръста кистенява руса, с пришити копчета върху кашмирено пълто, усмихна се на автобуса и затанцува с теб. Градското метро.